пенсия на клиент всеки месец и тя пари кажат за 6 месеца. Си едно съм се възстановила, че ми се отдела една пенсия и моя 200-600 лева. Да. Така че ме е перемилна. Значи това е по-голяма зона и ще повече. Чака да компания. Коя? Валентина ли? Валетия. Да, Надя знам. Волос ли? Там работила с Волос. И аз го видях. Ходих до пристанищата в най-изкачат, като момченца. Една българка, тя последователя се събрали. Час да седена и се замина. 35 минути беше отива до пристанищата. Само пътува с младина вода. И от него представяш, че плаща. И да, представяш колко път съм седяла, това зимно време беше. Значи време, било е октомври време. Някъде да идеш. Там само заки нощ, там чива къде е. Там къде е полус, там заки нощ. Бежанския лучер, и отива в вечерта, седно време, тая анализ месец. 8 часа пристига ферибот, гарата е градчетност, всичко затвори, всичко се изгриди, никой не ме чака. Оставам сам с точка на една фугара извън без човек. Важдам се пак, компания, какво става, вещата, да идва тук да ме среща. След това ще посъща 30 минути да ме заведат по тия улици, да ме като село. Да се обаждам, тя да кажа, че се обажда, и след половин час да го обаче, да се среща. Върху, ето губи, трябва да се заречела много яко. Първи възможности, заедно, ами изпитваш с визия за сега хватна на малко, да сега да дали приемат моята телефонче. Колкото 2 месеца ще вече на 2 школа, нещо още там са къде се тират, всички лезе на всички само от запада. А тя идва, вечерта въпроса, че са 9 часа, изведнъж е 7, цяла вечер седи. Една се опита да са довърши разговор, вечер са вече така